Добър вечер, драги зрители! Темата на тази вечерното предаване е Сръбско-българската война от 1885 година. Тази война някои наричат Отечествената война на българския народ. Тя е една така специфична война, има своите особености. Като начало трябва да започнем причините за тази война, която се води между българското княжество. Вече не е всъщност обединена България, защото източна Румелия и княжество България се обединяват и Сръбското кралство, начало с крал Милен. Причините за войната са: Сърбия недоволна от териториалното разширение на българската държава, на обединението на източна Румелия с княжество България. Реално ние очакваме нападение от Османската империя, което е логично. Всъщност ни нападат нашите съседи от запад, сърбите, които смятат, че такова териториално разширение за тяхна сметка общо взето е несправедливо. Преди да започне войната, младият княз Александър Батенберг прави не една или две постъпки спрямо сръбското правителство с идеята да предотврати този конфликт, който назрява. Но в крайна сметка на 2 ноември 1885 година, 2 месеца след съединението от 6 септември 1885 година, сръбската армия пресича границата и атакува Обединена България в няколко направления. На север е атакувана Видинската крепост. На юг целта е София. Сърбите смятат, че твърде бързо ще превземат София, ще диктуват мирните условия, ще възстановят статуквото, защо не и да се възползват от евентуално териториални придобивки. Състоянието на двете армии е изцяло в полза на сърбите. Числеността на сръбската армия е 1,5 пъти по-голяма. Тя има, бих казал, 50 годишен боен опит спрямо българската. Въоръжението е доста по-добро. Общо взето всички предпоставки за една сръбска победа са били на лице. Българите обаче имат едно нещо, и то в крайна сметка се оказва решаващо: устрема и мечтата за обединение на всички българи в една държава. Така че доста често се случва, емоциите, ако щете и морала, са най-важното оръжие в един такъв военен конфликт. Сръбската армия всъщност стига близо до София. Решителните боеве се водят Сливница, Драгоман, при което българите успяват с цената на много жертви да задържат това сръбско настъпление, за да може силите, които са дислоцирани на границата с Османската империя на юг, да се придвижат и да успяват да окажат отпор. Само за няколко дена тези сили от юг успяват да прекосят едно доста сериозно разстояние. Между другото, условията климатичните са били крайно неблагоприятни. Ноемврийски дъжд, примесен с сняг, кал, студ, но българският войник не знае, що е страх и успява да се придвижи точно на време. Другия фактор, който е доста интересен, че командването на българите най-големият чин е капитан. Затова тази война се нарича войната на капитаните срещу генералите. Сърбите имат висше командване, което, пак повтарям, има нужния
боен опит, нужното въоръжение, превъзхожда нашите сили. И въпреки, че нашите войски се командват от хора, които са млади, резултатът, в крайна сметка, е в наша полза. Непосредствено преди тези бойни действия, това също е важно да се отбележи, че руските офицери, които са обучавали българската армия, са напуснали страната. Един конфликт, който ще има развитие след тази война, това е конфликта между царска Русия в лицето на Александър III и българските правителства по-късно. В крайна сметка, само за няколко дена българската армия успява да обърне в бягство сърбите. Тези епични боеве, които се водят близо до Сливница, Драгоман, Триуши, в крайна сметка се оказват решаващи и българската армия нахлува в старите сръбски територии, атакува Ниш и в крайна сметка настъплението стига до там, че Белград всъщност се оказва под една сериозна опасност. Тогава вече зад Сърбия застава Австро-Унгария. Нейни представители заявяват на Батенберг и на правителството, че ако продължи настъплението на българите, те ще срещнат австро-унгарски войски. При това положение е сключено примирие. Вече новата 1886 година посреща младата българска армия с една от най-важните победи в нейната история. По-късно вече през март е подписан Букурешкия мирен договор, който официално санкционира съединението, официално санкционира българската победа, решителност, героизъм в тази война. Между другото, условията на мира са, че двете държави възстановяват предишните териториални граници от преди войната, което означава, че на първо място Съединението е признато от самата Сърбия, макар и по такъв насилствен начин. Съединението е признато между от целия свят. Европейските вестници, които първоначално смятат, в самото начало на войната, на конфликта, смятат, че сръбската победа е гарантирана и е въпрос на дни. Този път възхваляват младата българска армия, която постига своето бойно кръщение. Има много случаи, много е изписано по тази тема, как млади момчета, които не отговарят на възрастовата граница да служат в армията, крият за годините си, за да се включат в тези бойни действия. Въобще ентусиазма по това време на хората е много така на високо ниво и съвсем логично предвид скорошното неотдавашното освобождение от турско владичество. Сега какво се случва след тази война? В крайна сметка противопоставянето между Александър III и Батенберг, както знаем, Александър III ненавижда Батенберг, те си имат свои дрязги още в миналото, още преди тази освободителна война от 77-78 година. Знаеме, те са роднини, Батенберг е любимец на Александър II, Александър III изпитва доста така голяма ревност към Батенберг. Причините са много психологически, политически, емоционални, каквито щете, но в крайна сметка Батенберг напуска България и България за дълго време остава в влошени отношения с Руската империя в един много труден период. Но тази война изиграва една така решаваща роля по отношение на реномето на младата българска държава, не само в Европа и по целия свят. Доказваме, че не сме получили даром свободата си. Всъщност, бойното кръщение на българските войници го има още през руско-турската освободителна война от 77-78 година. Преди това, по време на Априлското въстание, има така доста интересни маньоври от страна на
Павел Бобеков, ако щете на Бенковски. Преди това пък да се върнем четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа, ние 150 човека, които бих казал доста героично отблъскват таборите на редовната османска армия и водят една тактически много интересна съпротива срещу османската армия, въпреки че четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа е победена. В крайна сметка българите доказват, че вече са озрели за своята свобода, показват една много така добра тактическа дисциплина, при положение, че нямат нито държава, нито някой, който да ги обучава. Така че този процес на съзряване и консолидиране на българския боен дух започва много по-рано, още преди Сръбско-българската война. В крайна сметка, какви са изводите от тази война? Първо, тя е доста кратка. Второ, войната е интересна, че се води между две неравностойни военни сили. Българите, както споменахме вече и по-рано, нямат командване, което да има нужния опит, нужната зрялост, нужните възможности. Тук пропуснахме да отбележиме, че също така интересни бойни действия се движат на северния, така да го наречем фронт на Видин, крепостта Видин. Крепостта Видин е обкръжена от превъзхождащ противник, но капитан Атанас Узунов, който отбранява крепостта, на телеграмата, която получава от сръбското командване да предаде доброволно крепостта, отговаря, че той, когато е обучаван за офицер, когато се е учил, единствено е научил как се превземат крепости, а не как се предават. Един достоен отговор на едни недостойни искания от страна на сърбите. Този момент също е много така интересен от войната. Видинската крепост, той доста така тактически интересни маньоври провежда, като пуска река Дунав по едни канали, наводнява района, което значително затруднява сръбското придвижване и сръбските атаки. Така че въпреки липсата на боен опит, българското командване показва едни такива тактики и стратегии, които са присъщи на хора, които имат и боен опит, имат и един, така да се каже, военен интелект за водене на военни действия. Крал Милан по-късно, в крайна сметка, се оттегля от престола. Причините за това е и тази война, в която той претърпява фиаско. Ролята на Батенберг е много интересна. Според едни историци той е бил готов едва ли не да отстъпи София. Да отстъпи и докато се биели войските, той е бил в София, което категорично не е така. Княз Александър има боен опит от руско-турската освободителна война още, като офицер на страната на Руската империя. И спомените, които са издадени на български език, те претърпяха вече две издания, като последното на Софийския университет така има така луксозен характер. В своите спомени той разкрива много интересни неща от тази война и още тогава си проличава, че този човек всъщност, освен че според мен успешен като владетел, като първи български княз след освобождението, е доста кадърен и във военно отношение като офицер. Той командва българските войски, все пак има опит и може би това, което казах по-рано, че българската армия няма нужния боен опит и нейните офицери. Едно малко изключение в лицето на смелия княз Александър, който въпреки своите 20, тогава е бил 22-23 години, показва една така значителна военна, тактическа зрялост, водейки армията на българите. Общо взето, за тази война може да се каже, че тя е една от войните, първата от войните за национално обединение. Именно след освобождението, както знаем, възниква този национален въпрос, който ще продължи дълго време. В крайна сметка, голяма част от българския народ остава извън териториите на свободна България и този национален въпрос в крайна сметка ще доведе до
Втора Балканска война, Първата световна война, ще доведе до причините за участието ни във Втората световна война, от която пък резултат е Южна Добруджа, която и до ден днешен е в българските територии. Благодаря за вниманието.